Lucas. ¡Ah! ¿Sí o no? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Kurt. This is her. Ti. Дай заедно, ела. Искаш ли заедно? Да обърнем тук, като се обърчиш и кажа, че е това бухарчето. Ах! Внимание, кой ще похапва? Ти. Ай, заедно. Ах! Ай, бак. Духай! Ах! Още един път? Ах! Още един път? Ах! Всичко издуха. За мен е фразата «искам прошка» носи агресия. Когато използваме думата «искам», ние сме вече в едно настояване, в една активност, в едно действие. Поставяме се отгоре, когато искам нещо. Филма всъщност е направен по покана на Христо Христов, който е продуцента на филма под името на тяхната компания Корунд Хикс. И преди повече от 5 години дойдоха в студиото ми с въпрос да режисирам филм документален. И аз предполагах, че има сценарий, който е написан. И разбира се, в тази среща първо се запознахме и после помолих за този сценарий, който се оказа, че не съществува. И те бяха дошли при мен, продуцентите, само с тази дума, прошката. И както филма се казва, нали, заглавието е пътуване към прошката, от момента на тази среща до осъществяването на филма ние пътувахме също заедно с проекта и стигнахме заедно и до това заглавие. В началото го бях нарекал проекта «Часът на прошката» и много исках, за съжаление вече не сред нас, Милен Цветков, който не е сред нас, да бъде нещо като свързващата фигура в един многопластов портрет, го бях нарекал на прошката. Но след загубата на този ценен човек, филма доби нови промени, премислих го и се стигна до това заглавие «Пътуване към прошката». Така че аз това и харесвам в проектите, които правя, дали са кино, книги или изобразително изкуство. Разкажете ни за самия сюжет, какво, с какво ще се сблъска публиката? Сблъска е тежка дума, но ще се сблъска със себе си, така ми се струва. Прошката е тази дума, която ми стовариха на масата, една единствена и толкова тежка дума, тежка като смисъл, като обхващане. Това беше много голямо предизвикателство за мен. И в началото малко се стреснах, защото да говориш за прошката и да станеш автор на такъв филм има много така сериозна претенция. И единственото ми спасение, изход, беше личния поглед към прошката, но без да има назидание, получаване, много лесно може да се влезе през тази тема към едни такива измерения на тази дума. А това, което се опитах да направя, е да дам много пластово вече го казах, но по-скоро различни вектори към прошката. Тъй като тя е колкото интимен акт, засягаш нас, себе, съществото, човешкото на всеки един от нас, толкова и връзката ни с обществото и вече в много по-разширен смисъл и връзката на различни общества с другите. Противоположността на прошката в най-широкия смисъл е войната. И затова тя е толкова широка като тема. Това е цяло едно небе, реално, което е необхватно и аз давам моя поглед. И затова публиката по-скоро ще се сблъска, както казахте, с механизъм на мислене. Това е, което искам да дам. Механизъм, по който всеки един зрител да премине с тази тема през себе си. Колко време ви отне да направите филма? Филма е 6 годишно пътуване от стоварването на тази дума, тема, за която споменах. През различните етапи един филм за зрителите ви, за хората, които попаднат на това интервю, трябва да знаят, че един филм е дълъг път.
филм, а не като живописна творба, например, която се работи от художник в студиото му. Свързано е с екип, с техника, с логистика и всичко това струва пари. И финансирането на този продукт през продуцентите отнема време. Кандидатствахме няколко пъти в Национален филмов център за финансова помощ, както мисля, че така се казва официално. И мисля, че на третото кандидатстване и ревизия на проекта беше отпусната тази необходима сума, за да направим филма. А пък прошката е тиха, смирена и това, което можем да направим е да молим за прошка. Другия. Прошката е акт на любов към самите нас. Или, нека да го кажа в единствено число, прошката е акт на любов към самия мен. Всеки един преценява къде се намира спрямо прошката. Посланието ми е да мислим за този аспект на отношенията ни, защото той съдържа много неща. Съдържа уважение, съдържа любов, съдържа гражданската позиция, дори която заемаме. Тя може да бъде наречена съобразяване, компромис, милост. Има толкова много лица в прошката и в тази тема, че много искам всеки един зрител да си зададе просто въпроса къде той се намира спрямо този акт.